прозата на Колм, той би има едно такова невероятно изящество и много спокойно разказва едни недраматични събития, които обаче те хващат за гърлото на много места. Да, и моето усещане е същото. Той е страшен майстор, ужасно финно пише. Много деликатно, много така естествено, без никакви високопарни слова, без никакви литературни високи похвати. Това е едно ужасно добре изтъкано повествование, в което привидно, особено в началото, нещата вървят много плавно, даже да не кажем привидно скучно. Не се случва кой знае какво. Няма голяма драма, няма големи емоции, няма някакви страхотни сцени. И в същото време в един момент, докато четеш, усещаш, че нещата са се наредили и нарисували и ти много добре знаеш какво се случва и си навлязва в един доста дълбок пласт на действието и на този герой, на тази героиня и на всички около нея. И тогава си даваш сметка всъщност той колко е добър и как хубаво ти го е нарисувал, без изобщо да се натрапва и без да самия той да иска да се покаже като автор. Ти като преводач срещна ли изненади или трудности по време на превода на Бруклин? Ами, сигурно ще прозвучи малко самонадеяно и много рядко преводача отговаря така, но не. Той е толкова хубаво написан текст и толкова прекрасно и финно изтъкан и толкова педантично съграден, че за мен беше много лесно на български да го разглобя и да го строя отново. Именно защото е първо толкова добре написан и второ защото в него няма никакви така, разкрасявания излишни, нищо, което да не може да се предаде на съответния друг прост, добър, красив език. Според теб какво е Бруклин и къде е Бруклин? Бруклин е маршрута, който всеки човек се извървява в рамките на своя си живот. Заелиш, това е имиграцията и Съединените щати. Може да бъде на съвсем друго място или в съвсем друг план, подобното изживяване. Въпросът е, че по време на това въпросно изживяване, което всъщност определя живота ти по някакъв начин, и то е само едно от многото неща, които определя живота ти. Ти вземаш всеки ден, всяка минута, едни мънички решения, със всяка своя реакция, със всяка дума, която кажеш, със всяко действие, което предприемеш, което някак си рисува пътя ти все повече и все повече и все по-така упорито го води в една определена посока. И за мен това е красотата на тази книга, как тя показва на ежедневно ниво, как всичко, което правим, определя и в крайна сметка очертава живота ни.